Състезателят по ски алпинизъм Никола Калистрин си постави лично предизвикателство – да премине 30 върха над 2000 метра височина за време под 10 часа, което изпълни преди дни в северната част на Пирин планина. Цялото изминато разстояние е около 42 км с сбор на денивелация около 4600 метра, а времето, за което Калистрин успява да премине цялото трасе, е 8 часа и половина. Целта на това преминаване е да покаже първо красотите на България, след това да запознае хората с възможностите на практикуване на свободни ски, на ски алпинизъм в България, в Пирин, и хората да се запознаят с този красив спорт. Започнах поетапно да преминавам всяка една част, за да разбера колко време горе-долу ще ми отнеме, какво се изисква от мен като физически и технически качества, въобще възможно ли е. И така, миналите месеци успях на части да го премина, като тогава се роди идеята да стане за преминаването на 30 върха за под 10 часа. Като цялото това нещо е на обща идея за скоростно преминаване на главното било на северната част на Пирин планина. Началото на маршрута стартира от връх Пирин и финишира на Бойков връх. За да се осъществи тази идея, Калистрин получава подкрепа от местната власт в Банско, както и от много хора от планинския град, който е и роден за състезателя. Подкрепа получава и от едно от популярните лица на планинарската култура в България – Кирил Николов – Дизела. Преминаването на маршрута е филмирано, а лентата се предвижда да бъде представена премиерно по време на международния фестивал Банско Филмфест. Чрез този филм най-вече искам да покажа красотата на Югозападна България, на Пирин планина, и най-вече, когато филмът започне да се прожектира извън България, хората да видят, че в нашата страна има прекрасни условия за практикуване на тези спортове и че България може да е една от топ дестинациите в Европа и света за практикуване на екстремни спортове. След изпълнения със състезания, а и лични предизвикателства сезон, Никола Калистрин предвижда кратка почивка, след което спортистът започва подготовка за следващия зимен сезон, когато акцент ще е квота за зимните олимпийски игри през 2026 година.